Здравейте хора, аз съм Firefox BG и днеска искам да кажа за това. Ела брат тука. Окей. Искам много да ви благодаря за 20 и няколко абонатата. Трябва да го пише, направо съм такъв клип. Но все пак ще ви го кажа. Много ви благодаря и надявам се, клип ви хареса, ако е така. Можете лайк да искате още. Ела тука. Ела бе. И вижте брат ми, ей го него. Важното е да се покаже, защото го викнете. Окей. Искаш ли на батя да цъпчи? Да. А лайкче? А лайк? Да. Окей, чухте го. Да. Спеш ли викаш да? Се пази сега. Добре. Окей, тук. Опа. Добре хора, надявам се, този клип ви хареса. Ако е така, може да... Ако това може да се... Добре, стига. Ако ви хареса клип, може да абонирате, да дадете лайк. Добре. И чао.